Тихо. И здравейте, аз съм Ашли Кити и днес играя в сървъра на Crossfire Minecraft PP България. Та World беше рестартиран и на 1.7.2 вече сървъра. И знам, че отново пак не съм записвал отдавна, но не знам и какво да снимам. И просто затапило се всичко. Ако пишете долу в коментарите какво да снимам, защото и аз вече не знам точно. Не точно, че не знам, обаче нямам хъс да снимам така. На този клип е коледен, исках само да ви пожелая весели празници. Та утре е нова година и ако има евент при България, смятам да го заснема. И да има да всъщност. Не знам. Сега ще се кача да ви покажа от едно място, да ви покажа World новия, нали, коледните неща. Стига да не ме убият, докато стигна до там. И това е, не знам, просто. Пък и специално за Хихачи снимам този клип, тъй като той не може да играе тук и искаше да види как се развива сървърът. Ето сега гледай този клип и ми кажи ти как се, ти какво мислиш. Та, ето сега тук ще ви покажа. Има, Крос е сложил, вижте, това е коледна телха. На 25 имаше подаръци отдолу и когато е бил мега евентът, вече ги няма. Защото беше пълно с честове, които се отварят и всички са вземали айтеми, ама аз го пропуснах, ама нищо. Супер, няма да ме убият. Та, има там машината на дядо Коледа, още някакви подаръци. Та това тук е LARP евента, но тук е PvP. Както виждате, уния се бият. Та, не знам сега какво да кажа. Да ги видя тези какви са. Не знам, просто като коледен клип. Ще се кача при тях, ако намеря начин. Глупости. Как се казва този пич? Може да не прозвуча добре. Да, така, поздравление, Пики Лайв, ти току-що спечели да участваш в моя клип и да бъдеш качен в YouTube. Не забравяй да си гледаш клипа после. И хамстър, ужас. Не, няма да ме пребият. Много сте мили, да. Ами това е за сега. Не исках, радвам се, че те няма да ме бият тук, както те се налагат. Чакайте да му кажа да не забрави да се гледам. И това е за сега. Мале, тук се взеха да се бият, все едно мен ме няма. И добре, това е сега краят. Запалиха ме и това е идеално за финал. Айде, чао! Точно той ме убиха. Довиждане.